Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и съм радетел на идеята за мустак. Всички знаем, че мъж, който не си е пускал мустак и жена, която не е забременяла, не са истински. Нито мъжът е истински мъж, нито жената, която не е раждана, не е истинска жена. Тоест, от тук следва, че мустак е символ на мъжествеността. Знаем, че много мъже, освен лицеви мустаци, имат срамни мустаци, имат мустаци по крака, по ръце, някои си отвърждат мустаци на главата, ако тук е голо. Всичко това показва мъжествеността на един човек, на един мъж. Ако страдате от къс мустак, ще ви дам една рецепта. Първо, на всяко косъмче се закачат тежести между 3 и 4 кг тежести. И така ходите по улиците. Това помага за удължаването на мустак. Успоредно с това, с тези тежести, тичате в гората и трябва да заколите голямо животно. Мечка или глиган, или там ако сте слон в Африка, или така нататък, или в Индия, лъв, тигър и нещо голямо трябва да се заколи. Източва се 5 литра кръв в кофа, трупа се изхвърля на страна и в тази кофа се слага мечо грозде, 20 грама, 1 грам бабино ушенце и 4 грама куковича прежда. Това нещо се забърква в кофата, долива се 2 литра хубаво машинно масло и грес. С тази субстанция се излива на главата и хубаво се масажира всичко останало, но не и мустака. По този начин цялото нещо се концентрира, всичката тази течност се концентрира в мястото, където е опънато от тежестите, които споменах по-нагоре. Това нещо започва да расте и кожата, разбира се, изгаря, но имате мустак. Ако вече сте на 100 години и все още не сте успяли да си купите мустак или да си направите мустак, ще ви дам една лесна рецепта. Тази рецепта, разбира се, може да използват всички мъже между 1 и 100 годишна възраст. Взимаме 20 грама бабешко ушенце, смесваме го с 20 грама куковича прежда и слагаме щипка дебелец. Това нещо го изсипваме в кофа с машинно масло. Разбъркваме с гачен ключ, трябва да е гачен и трябва да е ключ, защото това са символи на мъжествеността. През това време слагаме каска на главата и забъркваме това нещо около 3 до 4 часа. След като ни се измори дясната ръка, бъркаме още 10 часа с лявата ръка и получената смес я изхвърляме в канала. С това, което остане на повърхността на канала, се мажем, нанасяме и с електрожен започваме пора по пора да правим дупчици в главата. Не след дълго ще излязат косми. Има и, разбира се, и странични ефекти. Би могло да изпадат зъбите или да падне крак. Но си заслужава в името на това човек да умре с мустак. Дори има и фатални случаи, но хората умират с усмивка и с мустак. Значи има, разбира се, различни проблеми, които могат да се случат с мустака. Един от проблемите е устаряването на организма. При устаряване на организма косата опада, а мустака побелява. Какво трябва да направим тогава? Трябва да го колоризираме с нещо черно. Разбира се, в магазините се продават специфични балсами, шампуани за мустак, както и бои, колоризатори за мустак. С тях, разбира се, става най-лесно, но ако нямате тази възможност, може да сложите въгли, да изсипате около 1 тон въглища в огромно езеро. Това нещо се забърква с пасатор и сместа от смелени рибки, въглища и
блатна вода се изпива за около месец и половина, при условие, че не ядете нищо. След това ще видите, че почти целият мустак е черен, както и по-голямата част от тялото. При проблем от типа на мустопат мога да ви посъветвам да си пуснете радиото на честота 95 Hz и да стоите над антената неподвижно в течение на 2 до 3 години. Тогава на мястото, където е опадал мустака, започват да никнат лишии. Тези лишии се бръснат с нокторезачка. По желание може да се ползва и вилица, с която да се завихри косъмчето и да се дърпа до скъсване. Оттам се присажда косъм от коса или може и женски косъм, срамен косъм, както някои хора му казват, и на мястото, където е нямало до момента мустак, изниква висок, къдрав, снажен косъм, който замества мустак. Това са дребни съвети за хора, които страдат от различни проблеми, свързани с мустака. За още много информация, както и за много любопитни и симпатични факти, посетете страничката на Movember във Facebook. Movember BG. Благодаря.